Откровение, глава 1, първи стих. Откровението от Исуса Христа, което му даде Бог, за да покаже на слугите си онова, което има да стане скоро. А Христос прати, та го яви чрез ангела си на своя слуга Йоан. Откровението. Откровение от гръцки апокалипсис, разкриване, откриване. Заглавие е дадено от самия Йоан. Откровение е книга, която може да бъде разбрана, съдържаща една вест, която Бог възнамеряваше неговите слуги да слушат и пазят. Откровение 1.3. От Исуса Христа. От Исуса Христа разкрива Исус в неговото небесно дело след възнесението. В този смисъл, откровението е в действителност допълнение към Евангелията. Те докладват Исусовата служба на земята. Откровението разкрива неговата работа в спасителния план след това, което му даде Бог. Му даде Бог след появата на греха. Всяка връзка между небето и земята се осъществява чрез Христос. Виж, Патриарси и пророци, страница 366, английско издание. За да покаже на слугите си. Слугите от гръцки доолои, роби. Първите християни обикновено наричаха себе си така. Виж в Римляни 1 глава 1 стих. Което има да стане скоро. Скоро да стане. По един или друг начин. Мисълта, че различните събития, предсказани в книгата Откровение, трябваше да станат в недалечно бъдеще, е определено изявена 7 пъти. Онова, което има скоро да стане, Откровение 1 глава 1 стих, 22 6. Времето е близо, Откровение 1 глава 3 стих. И ето ида скоро, Откровение 3 11 стих, 22 7, 12, 20 стихове. По косвен начин същата идея се среща в Откровение 6 глава 11 стих, 12, 12, 17, 10. Личният отговор на Йоан към тези изявления за скорошното осъществяване на божествената цел беше: Амин, дойди Господи Исусе. Откровение 22.20. Така че идеята за близостта на завръщането на Исус е и изрична, и безусловна в цялата книга. Второто идване на Исус е великото кулминационно събитие от вековната борба между доброто и злото, която започна, когато Луцифер оспори характера и управлението на Бога. Изявленията в Откровение и навсякъде другаде относно близостта на Христовото завръщане трябва да бъдат разбирани на фона на тази велика борба. Виж Патриарси и пророци, страница 41 до 43, Свидетелства към църквата, том 6, страница 450, Свидетелства към църквата, том 8, страница 115-116, Свидетелства към църквата, том 9, страница 20, Животът на Исус, страница 633, 634, Великата борба, страница 458, Евангелизъм, страница 694 до 697. Изявленията на ангела от Откровение към Йоан относно близостта на Христовото завръщане, за да сложи край на царуването на греха, трябва да се разбират като израз на Божието желание и цел. Бог никога не е възнамерявал да забавя завършването на спасителния план,
но винаги е изразявал своето желание и воля за връщането на нашия Господ да не се забави много. Исус би дошъл много скоро, ако църквата беше свършила определената й работа. Църквата нямаше никакво право да очаква своя Господ, след като не се беше съобразила с условията. Как стои въпросът с свидетелствата на Христос и неговите ученици? Мамеха ли се те, пише Елена Вайт. Божиите ангели във вестите си към човеците представят времето като много кратко. Би трябвало да помним, че обещанията и предупрежденията, т.е. заплахите на Бога, са също така условни. Край на отговорът от Елена Вайт. Несъмнено, Бог е знаел, че идването на Христос ще се забави с около 2000 години, но когато Той е изпращал вести до църквата чрез апостолите, Той е изразявал тези вести от гледна точка на своето желание, воля и цел относно това събитие, за да накара своя народ да осъзнае факта, че в божественото провидение не беше необходимо никакво закъснение. Следователно, 7 изявления в Откровение относно близостта на Христовото идване трябва да бъдат разбирани от гледна точка на Божията воля и цел, като обещания дадени условно, а не като изявления, основаващи се на Божието предузнание. А Христос прати, та го яви. Яви от гръцки семайно, да посоча чрез знак, да съобщя, да открия, да направя известно, да изясня. Чрез ангела си, ангела от гръцки агелос, вестител. Ангелите често играят ролята на носители на божествени откровения. Този ангел се идентифицира с Гавриил. Виж в Даниил 8 глава 16 стих, 9-21. Лука 1 глава 19 и 26 стих и други. На своя слуга Йоан. Йоан, т.е. апостол Йоан. Откровението е единствената книга от Йоан, в която той се идентифицира с това име. Виж още Марко 3 глава 17 стих, 2 Йоан 1 стих, 3 Йоан 1 стих.